Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил ML 500 с двигател 5000 кубика с мощност 306 конски сили, произведен 2006 година, с монтиран газов инжекцион King 8 цилиндъра ОБД. Изпарителът, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, много мощен. Джузите са Valtec 30, монтирани под капака на двигателя. Компютъра, както казахме, е King 8 цилиндъра ОБД с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има изключване на чек лампата, ако случайно светне. Филтърчета са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показание на нивото на него. Зарядното е монтирано в капачката на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката по избор на клиента е монтирана в обсега за резервната гума и е с общ обем 54 литра. Чисто събира 42 литра газ. С тях автомобила минава около 250 км, зависи как се кара този автомобил, значение е много това. Цената на системата е приблизително 2500 лева и се изплаща за 10 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведрале.